Что за чест бетува? Какъв е този чест, би хора? Дори нямаше рер карта. Окей. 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 Какво за Бога? Какви бяха тези чествове? Не ги разбрах много, много. Много луди чествове някакви бяха. Сега тук ще се опитаме да направим две победи, за да се качим в седма арена. Така. Обаче. Ще сложа любимата ни карта, както знаете. Гоблин Барела. Барела. Не, от този дек не се нужда от Гоблин Барела. Така че почваме веднага! Почваме веднага, хора. Така. Пускам една помпа. Така че да. Пускам една помпа. И ще играм просто две игри. Не ме интересува дали ще са победи или загуби. В смисъл, не ме интересува. Така, ще го запнем, защото да, да не си набия charge damage. Окей. Аз съм окей. За сега, естествено. Така. Добре, помислих, че ще почна да бия по таура и вече ще да умра. Така, винаги втора помпа. Щом зареди втора помпа, окей, втора помпа. Така се прави, хора, с тези декове. Поне аз така обичам да ги играя. Не знам вие как ги играете, просто аз разчитам на елексира. Така. Окей, пускаме голема. Имаме си помпа. Са да, са очаквах принца. Очаквах го този мазниер. Тъп принц. И той ми наля доста да ми чудова са. Обаче. Обаче. Тук имаме уич. И скоро ще имаме и бебе дракон. Ето, ето го. Три краун пуша, хора. Това е три краун пуша ми. Така, тук Бейби Драгана се оправя с скелетчетата. А, не се получи чак толкова добре обаче. Не се получи както аз го бях замислил. Като цяло. Е, пускаме Лени Лексир колектор и това е. Това е от нашия ход. Ох, да сега ставам, хора. Какво си мисля, аз вече не съм подготвен с карми ли? Не само... Фак! Това не го разбрах, неговия ход много, много, обаче окей. Защо го запна един бог знае? Така, ми аз няма какво да направя, хора. Еми, сори, пич. Сорка, браточка, ама си остана в точка. Е, можехме да вземе 3 крана. И 2 крана. Можехме и 3, можехме и 2, можехме и да направим много неща. Така, окей. Знаете, че една седмица няма да ме има и ако искате да видите какво правя през тази една седмица, може да посетите моята Facebook страница или да ме последвате в Instagram, 8 level Royal Giant, в Instagram или в Facebook, може да ме последвате навсякъде. И той пуска Royal Giant, Giant Royal, Royal Giant, чайте ми, че ми звъна да затворя. Така. Добре. Тук с кармито ще си свърши работата, брат. Не знам как някои хора в тази арена са по 9-10 лева и как си апгрейднали толкова много картите.
Но тука миньоните правят брутален демидж заедно с бейбита. Не! Това се получи без да искам. Защо го направих? Кога... Хаштаг, когато ми изкликнеш долу в коментарите. Не, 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 удари. Е, това не трябваше да се получава. Е, това просто не трябваше да се получава. Това нещо как ще го спираме сега? Така, бързо го спряхме. Не очаквах да... Оу, скелетчето. Скелетчето. Скелетчето, човек. Само да не пусне нещо друго, че тогава вече става опасно. Този миньон хорд ме дразни много, че не мога да го убивам. Той имаше Royal Giant, нали? Да, той има Royal Giant. Няма какво друго да направя, хора, освен да му тръгна за другата кула. Еми, земя, земя. Той ми взима тая кула обаче, но аз ще му направя друг по-хубав пуш от неговия. Аз само чакам двойния еликсир. Ей! Грейвиард, са какво правим? Са какво правим, ми кажете? Са какво правиме? Така. Има и електро, хора! Е, това честно ли е? Това честно ли е, бе, хора? What the f... Това честно ли, обяснете ми? Това аз не го разбирам обаче. Запвам ги тези глупости. Така, няма да ми биеш по тавара. Айде, дабл еликсир, ти ще ми пом... Ей, така, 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 добре. То миньон хорд си заминава. Тука пускаме миньоните. Тука само да не го убие, само да не го убие, окей, окей, ок, окей, окей. Тука ще запнеме, е така. Добре. Добре, така, скармито тук, скармито просто. Graveyard Defense, окей. Само ако не го напердашим тоя. Но не колко ще се... Да, то наравен ще завършим. То се е видяло. То просто се е видяло, че ще бъде наравен тоя двубой. Така, оу, имаме шанс. Имаме огромен шанс. Шансът ни е голям. Айде, айде за... Еми, не, не, не е огромен всъщност. Тъм зъб, какво да му дам, бе? Аре, стига! Това се получава само заради левела на тъпите му карти. Ако левела на картите му беше като моите, ще же гние в една кофа. Ще же гние в някоя кофа, тоя педерас амазен. Какво, защо? Защо има такъв висок левел на картите? Това аз не го разбирам лично. Лично аз това не го разбирам. И защо пусна голем опеката и това не разбрах. Ама те тук са тъпи, не знаят, че трябва да зарфат келечето. Е, някой вече може и да знаят, де, ама и... Така, добре, добре, добре. Убийте хога, убийте хога, убийте хога, бе! Убийте първо хога, бе! Убийте хога! Не! А, този хок! Пети левел! Пети левел реар карти, човек. Пети левел реар карти. Е, тук му взимаме тава. Тук сега, ако имах еликсир и голема ми беше натрикъв, хубав голем ще да пусна и да си отиде тоя. Да гние в някоя кофа. И малко миньони. Миньони, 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 миньони. Мини, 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 миньони, миньони. Пускаме си помпата, помпата, да помпаме и еликсир. Стори се защитаваме тук, да, ще защитаваме.
Не, той пусна рейдж спел, така че не. Не си струваш хора. Са, нямам скарми, той лесно му ме ръшни да ми вземе кулата. Той това явно няма се усети. Айде, Помпо, айде, дабл елексир, идвайте вече. Така, този хок леко ме притеснява, да не набия много, чак пък, не, няма да набия толкова много демич. Така, тук против скарми, знаех си, че има скарми, затова го пуснах. Запвам ги. Така. И просто пускаме още един голем. Разбирате ли? Боже мой. Колко напечен батъл ще бъде това, не знам. Добре. Поне си отиде това. Вещицата. Тя е доста силна карта, обаче вещицата, смисъл. Оп, тук ги запваме. Кога ще удари веднъж. Окей съм с това. И просто ще... Не, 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 няма да пушвам още, няма да пушвам. Ето, вземе, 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 вземе. Не, майка ти, майка ти. Добре, жив съм. Добре, как има толкова висок левел на картите, бе, хора? Какво направя сега? Какво направя просто? Няма какво друго да направя, човек. Аре, стига, бе, човек! Аре, стига! Аре, стига, защото погледни си левелите, бе, идиот нещастен! Идиот! Идиот, идиотите, нещастник! Аре, погледни си картите, бе, ей, тапанар! Аре, погледни си картите, бе, ей! Погледнете, хора! Трети левел епи карти. Пони моите напикани карти, какви са, бе? Погледни ги, бе, на втори левел, даже някои са на първи, бе, аре, стига! Погледнете им картите, бе, хора. Седми левел стрели. Моето на кой левел съм, бе? На пети. Аре, стига, бе, човек. Аре, стига. Аре, стига. Баси тъпата игра. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако е така, можете палец нагоре да се абонирате за моят YouTube канал. Това беше този клип. Довиждане и бай-бай.